Здравейте от modelbay.com. Днес ще ви представим кутията за лекарства с таймер. Тя се стои, както виждате, от 7 отделения за поставяне на лекарства всеки ден от седмицата, като дните от седмицата са обозначени отстрани на кутията. Кутията е с магнитен капак, който се сваля лесно и щраква идеално при поставяне. Има и отваряемо капаче, за да си вадите лекарствата за избрания ден от седмицата. За да функционира таймерът на кутията за лекарства, трябва да извадим фолиото, което защитава батерията от изхабяване. Как става програмирането на таймера? Първоначално трябва да настроим часа, който е в момента. Това става с задържане на бутона горе в дясно mode. С hash hour час настройваме часа, а с M настройваме минутите. И с бутона mode потвърждаваме текущият час. Настройване на алармата. Настройване на алармата става като натиснем бутона Mode, минаваме в първа аларма, по същия начин втора, трета, четвърта и пета аларма. Така, задържаме бутона Mode, започва да мига дисплея. С бутона за час настройваме часа на първата аларма. Да речем, ще го настроим в 9 часа. С M бутона настройваме минутите, 9 часа и 10 минути ще бъде първата аларма. С бутона Mode потвърждаваме първата аларма. По същия начин настройваме и втората аларма. Натискаме бутона Mode да минем в аларма номер 2. Задържаме го. Дисплеят започва да мига. С бутона H настройваме часа. Да речем в 12 часа. И 20 минути с бутона M настройваме 19-20 минути и с бутона Mode потвърждаваме. С няколко натискания минаваме в текущия час. Това беше всичко от нас за днес. Приятен ден!